Ромската махала в Берковица е една от най-големите в северозападна България. Наброява повече от 4000 жители и 650 къщи. В продължение на десетилетия тези сгради са били изграждани незаконно. Циганите от махалата не плащат данъци, такса смет, не плащат здравни осигуровки и други задължения. В тази циганска махала с население от 4000 човека има само 20 водомера. Но на времето тройната коалиция са се разбрали с електората да плащат по 10 лева на месец, без да се отчита реално водомера. БСП и ДПС са сторили тази услуга на циганите, за да гласуват за тях. Как ползват водата? Тук са много членове на семейството. Това е прието преди 7-8 години. Плащат на някакво събрание, са се събрали и плащат по 10 лева на къща. Значи стария кмет Доцов на мен ми казва, ето че остава в сила това правило, че всяко семейство плаща по 10 лева, ама вътре може да са 10 човека, 20 човека. Те не ползват колкото двама човека, нали така? Ето това е несправедливо. Хората от махалата се отопляват с дърва, отсечени от близката горичка, а ако нямат ток, го крадат. Как така се взимат от ушите? Как става? Прекарва се някаква си жица. И се взима ток. А кой го плаща този ток? Те самото от техните, нали, колко си горят, те си плащат. Например, 50-100 лева, те сложат двамата по 50 лева. Въпреки че не плащат никакви данъци и такси, местните цигани са подали документи като социално слаби и се издържат от социални помощи. Реално българското население плаща всички битови консумативи на ромите. Това обаче не пречи на мургавите братя да строят къщи по 4-5 етажа с климатици на всеки етаж, както виждате в ромската махала в Монтана. Поредното нападение на разбеснели се цигани над българско семейство. Роми нападнаха полицаи пред виетнамските общежития в столичния квартал Красна поляна. Те са нападнати безпричинно от роми, покрай чиято къща минали през нощта. Ще ви избият всичките българи, вика тук. Ама тук вече 5 убийства станаха. Комшията е убит от тях. С железни пръти по главата и са облекли го гол за грабеж. Лежи ли някой в затвора за това? Не, малолетни били. В селото към 11 часа вечерта двама роми нападнали и обрали възрастна жена. Главата е щупена, лепена е. С нощи има друго момче, което са го били. Бил ограбен за 2 лева с лични документи. Това е. Просто ни е страх вече, не знаем какво да правим. Айор Хитлер ли? Аз се казвам Хитлер. Трябва да правим само една ликва. Да ми дават водата на мене и аз да направя българите само това. Закона да му е по майката на Закона вълна, закон няма. Ще правим секс и това по-закон няма, само секс. Законите обаче явно не важат за ромската фамилия Маринови. За секунди пред очите ми се разигра ето това. Ще направим вече нация. Ще бъдем турско малцинство. Да живее Ахмед Доган. Той е нашия цар. Той е нашия велик спасителя той. Са единни. Ма ние не сме единни българи. Така ли? Страхливи. Ти ще кажеш. Страхливи. Кой е страхлив в тази история? Българите. Като ти влезе в двора и може да те убие, те не викат геури. Страх май. Що са отмъстителни, защото да се върнат и ще ме заковат. Защо така се получи тук? Защо не се живее в това село? Защо? Само заради тях. Заради кои? Тия дето ще ме заковат. Кои са тия? Робите тия циганите. Цигани. Много е лош живота. Живот няма тук веки. Колкото останат тия орица, тежко и горко. Не можеш да ги оставиш да притесняват останалите 30 човека. Виж сега, такава ни е държавата. Такова ни е наследството. Ти ми казваш, че тези няколко хиляди са по-важни от тези 30 хиляди. Като на който не му харесва да ходи да живее в Швейцария.